This is Mr. Herring, pay me the bill. One. Count. Have no time. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. 11. Faster. 12. 13. 14. 15. 15. 15. 16. Sucks. Thank you, Mr. Bill. If I am girl, I gonna make something for you. Тая седмица започва яко. Даунтаун. Вижте какво става. Guardian, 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 Guardian. Water Saver, Water Saver. И след това трябва да се върна при Пан Строжик. AWT. Ето сега си пишат домашната. Двамата мои любимци. Херингата и Челшеско. Челшеско е модернизиран, има специален бутут. И това нещо, ако на мен ми седи на ухото, аз ще се повъркам от нерви. Обаче Челшеско първо е бил пазач в затвора, след това е бил моряк. Вика, искаш ли да отслабнеш? И аз казвам как. Вика, само вика, ще взема една верига. Вика, ялон ланц. И вика, ще тура в мазето и само вода ще ти давам. Вика, ще станеш, вика, като фиданка. Нищо не се е променило. От събота трябва да бачкам, за да свършим работа. Една тази количка е такава, някой като забогатееш си купа такава количка. Знаете ли каква газарска? Голф количка, ама мощна състезател. На 28-ма врата пак са ме обзавели с рулетна. И ето така са затворили вратата, не са откопчали куката и като тръгнеш... А това знаете ли коя е тази врата? Дето я изкривиха долу. Але, вижте, яките ми стана чисто право. Яко, сега ще ми чисто. Леле, не. Сега цял ден ще има мъки. $53,870. Пу да му се не види, какво ми дават все такива врата. Такива трейлери. Аре, готов си. 10 юни, понеделник, освобождавате спирачките. Ego Pan Tomaszewski. А ето ви дразнителя Никола Босански Сърбин. Босански Сърбин, кой мене дае да си средим я за свою Хаябусо триколица. Па той е за тебе. Ти си стари човек. Away. Yeah. You drive Harley? Yeah. Why you sell this? Because. You need money? This is a beautiful bike, man. It's sitting outside. It's not in the garage. Not well, since I've had it in the garage. This is exactly, yeah. I can tell you. Ultra, classic, Electra.
I'm not all my friends, they bought the last 117 displacement. They spent $28,000. And I told them, guys, my Valkyrie has a 1520 displacement, but the Valkyrie has a six-cylinder boxer. And this is V8. This, yeah, they like 7,000-8,000 bucks. Yeah, well, I just sold it for 73. 7,300. I wanted 8,000. Yeah, I know. But it has a lot of amenities, despite the other bikes. This is 2005? No, 2011. 11. Okay, that's why. I'm not into the Harleys, I don't know too much. Ето на мен ми дават R&M Trucking награда лопата за най-добър работник. Това тук е лед. И с тази лопата го слагат там, където трябва. Нещо много се отмотахме. Алармии, какви алармии имате активни? Една Transmission Air Brake, май го дигнахме. 153 мили съм минал в петък. И сега зануляваме и отиваме в даунтаун. Сега ще има да се метлееме как си искаме. Така. Я тук да вдигнем оборотите. Така. Климатиците да изгасиме. Язък, забрави да си тура стелката отдолу, отвън. Ето го Едуардо. Е, пак се сещам за моя баща, бе. Той се така казваш. Който има къс ум, има дълги крака. Е, сега забравих нещо в колата. И сега отивам да си го взема. Паркинга се намира на източната страна на сградата. Той тук спи. Over the road. Даже си отворил и прозорец, да не хаби. Гориво за климатик, но той е студен. Не, че е студено и хладно. Това Никола ли е дошъл с Стохар? 10 юни 2024 година завършиха изборите по същия начин, по който се очакваше за някои хора, други се надяваха, че ще спечелят те, но уви. А сега да се почерпиме, защото ни пада кръвната захар. Сега ходих, бе ги забравил в това, бех ги скрил в, как се казва, в багажника, защото ще ми ги вземат. И затова отидох и ги взех сега. Аре, това па не се свършват. Иде Мирзат и той. Я сега да излизаме тук, да завиваме и да бягаме. В даунтаун на Guardian ще има пак маневри. Ганди Лайн Роу. Вижте как бързо действат хората.
North Lake Franklin Park, от другата страна Бензенвил. Вижте, завършило за много време това. И облаците заминаха на изток, над Мичиганското езеро. Тук големи пертурбации стават. Езерото много вода, слънцето като напече изпарения. И за метеорология няма... Метеорология няма да ви говоря. Не съм компетентен. За метрология може би. Две различни неща са. Едно се занимава с мерките, глилки и системи, метрологията, а метеорологията се занимава с времето. Бури, дъждове, снегове, слънце и така нататък. Grand и Division. Преди моста с уния бездомниците, то тук е винаги на поста, жълтото яки. Да продават винаги нещо. Вижте каква аномалия. Виж какво пише. Join Chicago Police Department. А то се разкарва до плаката там. Присъединете се към полицейските... полицейския такъв. Полицейското управление на Чикаго. Аз сега тук бързо да ви свързвам и с бездомниците. Да ги видите, това седи там пак. Има един в дясно. Вижте тук какво е. Колела... О, разгубили се колела на осия. Са взели. Те ги дават под найем електрическите. Но на тях не им пукат, тъй няма какво да губят. По Division на 10 юни 2024 година наближавам Ашланд. След Ашланд ще прекуся Милуоки, след Милуоки... Кое ще прекуся? Ашланд, Милуоки... Да. След което ще ида под 94-ката. След това ще ида на Дептеления мост. Човека даде ми гледа, че ще го пусне. Да не го притесняваме. Е тук. Smoke Day. Къде ще ходиме? През моста? Кой мост? Дептеления мост. Времето си е студено. Показва 60 градуса, 60 на 2, 30, без 15. 15 градуса по Целзия. 15 си е... С нощи, като се връщахме с моторите от Fox Lake. А, този бе... Ето бе, линейки, пожарния. Чикагските полицаи имат само сини светлини. Те спазват, как се казва, правилата на българския филм Синята лампа. Помните ли го имаше един с този шефа на Пернишкия театър? Георги... Леле, как му забравих името? Цереминки на училище. Те са близначки, май. Да. Бегат като патенци. Така. И къде дойдохме? Вие знаете, вече сте научили.
ще се пусна да си изгледам един филм. Диамантената ръка, 12-те стола, може би. Ето, БДЖ, всичко, което искате. Автомобили, камиони, дъртелен мост. И Елстън, разбира се. После трябва да идва долу до Water Saver. При Хектор Гереро. Ето ви дъртеления мост. Тук е, отиваме на друга територия. Другата територия е Goose Island. Отиваме на Fuel Site номер 10. Там има полицай и стига съм снимал, защото ще ме сгаща. Ей, чак полицай, аз се изназади, бе. Назад отиде. Там. Ето го, бе, ето го, бе. Той работи в Lexus. Търкаля си, той го мързи да върви. А ние имаме деливари. На южните докове. Защото на северните е пикап при кого? Тук е при Хорхе Вега, а на северния при Енрике, синът на Хулио Иглесиас. Направихме на едно деливари на Гардиан, от тук отивам сега до Халстед, на Халстед надясно, след това пак надясно на Чикаго, след това наляво зад Чикаго Vendors Supply, конкурентите на Walgreen, и след това къде? У Милоки, и отивате на Ери, на Ери минавате под БДЖ-то и отивате да правите деливари при Хектор Гереро. Хектор Гереро. Хектор, войната. Знаете ли как е? Преди седих за Хулио Иглесиас. Еми, Хулио Иглесиас е... Иглесиас значи църква. Значи църкваров. Хулио Църкваров. Ето тук разтварват инертните материали, с които ще градат завод. Ще строим завод с бели огромни стени. Как беше това? Забравихме. А верно, някой ми направи за видеото, но тогава още ми действаше алкохола. И затова съм казал така. Беше така. Помни 9 юни, пази 9 септември. Никога, винаги заедно, никога разделени. Е, сега ще мина през конуса на тия. И да. Е, сега ще е оля да махне конуса. А, дега. Амигерво. Грасият. Но не им вземе камиона. Ето затова ме пращат мене в даунтаун. Защото съм внимателен. Абе да не се хваля много, да ме отворя трейлера на некои мост тук, на некои подлез, надлез, както му викам. Ей, баба, баба ми вики, живи, голяма драка си, бе. Е, голема драка си, вика, лошо дете си, лошо. Е, вика, нека да те бият. Е, викам, добре, ма, бабо. Нека да ме бият. Ма, викам, ти си по-лош от стиспът, нали? Зъбите. Ама не зъбите, а, казваш, оти си ти паднали зъбите. Е, вика, голямо ченгене си. Ченгене е било цигане.
Слънцето изгря. Настроението се вдигна. Ама трябва да работи, да не трябва да караме мотор. Майко, няма да забравя. Майко, искам колело, бе, майко. Искам колело, искам колело. Е, що бой ядех. А, ужас. Ужас, Едуаров. Ужасен ужас. Ето, това е улицата Ери. Ери Стрит ли, Ери Авеню ли е, коя е? Но Ери е едно от големите езера. И тук, ето тук, зимата, ето тук скъсах ремаркето, тук имаше една висулка ледена. И аз си викам, давай ще я щупа с това. И си мислих наистина, че ще се щупи, обаче не се щупи, а щупи трейлера. Е, отгоре минава влака. Да, виждате ли? Виждате ли как минава? Я тук сега да дойме на Water Saver при Хектор Гереро. Ето ви Джон Хенкок билдинг. Е, в ляво. Той беше втория, сега стана четвърти. По височина. Тук си ги мерят на височина. Я бързе да излизате от тук и да се махате. Хаосте 5 секунди. 4, 3, 2, ние сме. Май пак ударих на отгоре. Де да видиме. Да не имаме пак дупки. Аман вече. Уж тук минавах, сега и тук пак не минавам. Ще го направят. Владик ще има работа. Айде, Милоки, оттам къде е Елстън. Локи Дивижън и оттам Сисеро и все нагоре. Защото тук по Елстън нещо не ми се върви много. Тук сега ще минем ли? Или няма да минеме? Тия тук дете правят ремонт и дете не знаят, че аз идвам. Аха. И тук е много те... възтестничко. Ама, минаваме. Ние сме специалисти. На Разин не ходете, защото много ниско тук. 12.4. Мале, толкия как се го разбили. Е, сега ще минем над 94-та. Там да видите каква е и тя. Вижте какво става. Е, върви горе-долу. С бавно темпо. Бавно и напоително. Ай, Милоки. Августа, върви. Дивижън, върви на запад. Чикаго, върви на запад. Абе, за Августа не съм сигурен.
Division и това са проверени тая. Division, ами и Августа ще върви. Division е проверена заедно с Чикаго. Ери не, защото Ери завършва на Ле Магистраль. Аре, Седуаров, дай, спиш ли? Тук е с тия пешеходни пътеки, острови и Милоки в тази секция така направиха и Белмонт и въобще отроп за шофьорите като мен, които идват в Даунтаун. Но те са безстрашни, както и аз. До момента, в който не ме е сграб полицаите за някои така места, които са болезнени. Его, той продаде нещо сега. Еги, те тук и те висят по цял ден са тук. Нагало. Какво продават, така и не знаем. Марихуана ли продават, крак ли продават? Сигурно марихуанка. Те са големи производители. Подпольна организация марихуанистът. Къде излезе? Тук излиза да иска да му вземе предницата на автомобила и след това да ни накара да му го плащаме. Да, сега тук внимателно как да вземете завоя на от Division на Сисеро на Север. Ето така трябва да го взимате завоя. За да не вземете стълбовете. Всичко гледа. Всичко гледа. Лошо. Ето и тази събира буклуци. Железа. Железа! И сега горе какво след този светофар следващия и е North Avenue. North Avenue, което върви изток-запад, номер 64 State Road. По North Avenue, ако хванете, можете да идете на Fox River, след това да пресечете, да продължите. Къде е в Fox River? Fox River, хотел Baker в Сент Чарлз. След това продължавате още оттам и отивате чак в Dixon, където е роден... Кой беше роден, бе? Роналд Рейган ли беше? Да. На Рок Ривър. И там сме бивакували, летували. И ето ви 64-ти State Road с квадратна табелка. Ето хап, North Avenue, хап, North Avenue. Така ли? Така е. Работим ли с кожа на клиента? Работим ли с факти? Не дай пак да дерайлираш. Я къде гледат тия така. Да ги снимам или да не. Та на то, как да не му таковаш, да му натаковаш усред на таковата? Е, това ми обяснете. Тук е абсолютно забранено спирането. Обаче то се забил там, поставя аварийните и кога ще дойде, изведено щупа колата са и това е.
Искате ли тук да вкарвате? Е там, при пан Строжик. Ете тук, като дойдете да вкарвате, тогава ми субаре. Как ще удара горе? Как ще удара горе? Тавана на ремаркето. Ама на... няма по-малко от сантиметър. Гледайте какво става. Освен това и то колец, къде са го забили тука, въобще весело е влак. След усилени маневри е той там, дето седи. Правете сметка тука. Отзад леко допрях един от жълтите колове. Обаче с задницата, с бъмпър гумени. Нищо не се вижда навътре. Навънка ти блести слънцето, в очите назад нищо се не види. Немат лампи, немат нищо тук.